Здравейте! Днес ще ви покажа какво подари на мен мама. Подари ми нещо много сладичко, не е за ядене. Много е сладко и сега ще ви го покажа. Тъй като се казвам Дани, Даяна ми е истинското име, но нагалено Дани. Ето, подари ми това сладко меченце. И пише Мечето на Дани. Извинете, че с обърнати букви, просто, трябва е така да го поставя, за да пише нормално, но, знаете, че принцип на видеото така пише. Ето, пише Мечето на Дани. Ще задържа малко, за да можете да го прочетете. Така. И това е моят сладък мечо. Ето я и мама, която ми го подари. И така, искам да ви кажа само да очаквате и други видеота от мене. И мисля сега да се захващам да правя малко видеота. Вие ще ги видите. Всъщност едното ще е малко интересно. Който се занимава с изкуство, там с рисуване, нека да разгледа. След малко ще видите какво е видеото и чао!